Обичаш ли чая, Beatles и готически замъци? Тогава това видео е точно за теб. Разкриваме най-интересните факти за Обединеното кралство, които със сигурност не знаеш. Абонирай се за канала ни и удари камбанката, за да не пропуснеш следващите ни приключения. Не забравяй да харесаш видеото, ако искаш да не пропуснеш още такива. Да започваме. Обединеното кралство е островна държава в северозападна Европа, състояща се от Англия, Шотландия, Уелс и Северна Ирландия. Това е разнообразна страна с много различни култури от цял свят, прекрасна природа и интересна история. Има много интересни факти за Обединеното кралство, ето някой от тях. Британците пият много чай, около 100 милиона чаши всеки ден. Стереотипът, че британците пият много чай, веднага се потвърждава с този забавен факт. Те изпиват около 100 до 160 милиона чаши чай дневно, което е около 36 милиарда всяка година. Разликата от повечето страни по света е, че почти всички пиещи чай в Великобритания добавят мляко в чашата си чай. Пощенските марки произхождат от Обединеното кралство. Изпращането на писма е било скъпо преди въвеждането на пощенските марки. През май 1840 година в Обединеното кралство е издадена първата марка, наречена Черната пени, на която е изобразена кралица Виктория. Появата на пощенската марка е направило изпращането на писма по-евтино и довело до увеличение на изпращането на картички, писма и коледни картички. Кралицата нямаше паспорт. По време на 70-те си години на трона, кралица Елизабет II е посетила над 100 държави по официални задължения. Въпреки че всеки човек в света се нуждае от лична карта, тя не се нуждае от британски паспорт по време на пътуванията си. Това е така, защото паспортите се издават на името на кралицата. Лондон има най-дълго играното шоу в света. В театър Сейнт Мартинс, в Уест Енд в Лондон, се играе най-дълго играното шоу в света. Капанът за мишки на Агата Кристи се играе от 1952 година, което означава, че спектакълът се играе вече повече от 70 години. Спектакълът започва като радиопиеса, наречена «Три слепи мишки», и следва историята на 7 непознати, затрупани от сняг в къща в провинцията. Търкалянето на сирене е спорт. Смята се, че спортът е започнал през 15 век. Веднъж годишно състезателите се състезават в състезание по търкаляне на сирене на Купърс Хил в Глостършир. По време на тези състезания участниците преследват 3,2 кг топка от двойно глостърширско сирене надолу по стръмен хълм. Това със сигурност е рисков спорт, но това е традиция, която не трябва да се пропуска в региона. Победителят, този, който първи пресече финалната линия, печели топката сирене като награда. Стоунхендж е по-стар от пирамидите. Стоунхендж е един от най-известните преисторически паметници в света, построен като гробище през бронзовата епоха, но малцина знаят, че той е дори по-стар от пирамидите. Първите камъни са били ранно Хендж паметник, построен през 3000 години. Преди новата ера, а изключителният каменен кръг е построен в края на неолита, около 2500 години. Преди новата ера. Пирамидите са построени и завършени около 2500 до 2400 години. Преди новата ера. Можем да заключим, че и двата паметника са много стари и си заслужават посещение. Уелско градче има най-дългото име в Европа. Лянфер Булгвингил Гогерих Вирндроб Лантисилио Гогогач е името на градчето с най-дълго име в Европа и едно от най-дългите имена на градове в света. Често пътните знаци в Уелс са написани както на уелски, така и на английски. Преводът на Лянферпол, по управляемата версия, е църквата на Света Мария, в вдлъбнатината на Бялата леска, близо до бърз водопад, и църквата на Свети Тисилио, близо до Червената пещера. Пилешко тика масала е националното ястие на Англия. Вероятно си представяте печено агнешко, риба с пържени картофи или пай с стек и бъбреци, когато чуете някой да казва «британска храна». Въпреки това, жителите на Обединеното кралство гласуваха пилешкото тика масала за национално ястие на страната. Популярността му може да се обясни с бившата колония и все още силните връзки с Индия.
Ястието е популяризирано от британско-азиатските готвачи през 60-те години на миналия век, но кой всъщност е измислил рецептата за това индийско леко къри не се знае. Вносът на хагис в САЩ е забранен от 70-те години на миналия век. Шотландският хагис е стомах на овца, пълен с черен дроб, сърце и бели дробове на овцата, както и овесени ядки, лой, бульон, лук и различни подправки. Това ястие е забранено в Съединените американски щати от 1971 година. Причината за това е, че Министерството на земеделието на САЩ смята, че белите дробове не трябва да се съхраняват за консумация от хора. Белите дробове на овцата могат да съдържат бактерии, така че забраната е наложена с оглед на безопасността на храните. Националното животно на Шотландия е еднорогът. Шотландия е известна със своята любов към митовете и легендите, така че не е изненада, че митично същество е националното животно на Шотландия. Еднорогът за първи път е използван през 12 век като национален символ. Можете да забележите еднорози из цяла Шотландия, често обвити с златна верига. Той символизира чистота, невинност, мъжественост и сила и се смяташе, че еднорогът е едно от най-силните животни. Веригата може да е символ на това, че шотландските крале са имали толкова голяма сила и мощ, че са могли да укротят дори еднорог. Бонус факт. Лондонското око е било най-високото виенско колело в света. Когато е построено през 1999 година, то е носило тази титла, но от тогава е било изместено от други по-високи колела. Капсулите, които носят посетителите, са доста тежки, въпреки че изглеждат леки и въздушни. Всяка капсула тежи 10 тона. Поради суеверие, капсулите са номерирани от 1 до 32, като номер 13 е пропуснат. За да се насладите на панорамната гледка към Лондон от всички ъгли, ще ви трябват около 30 минути. Над 80 милиона души са се возили на лондонското око. Това го прави една от най-посещаваните платени атракции в света. Надявам се, че сте се насладили на това видео за 10 факта за Великобритания. Ако сте го харесали, моля оставете лайк и се абонирайте за канала ни, за да не пропуснете бъдещите ни видеоклипове. Благодарим ви, че останахте до край. До скоро!